За чувството за хумор – едно от чудесата, което ще спаси човечеството. Какво е Вселената? Пространство на варианти, многоизмерност и изумително разнообразие на въплъщенията, превъплъщенията и творенията. Такова творение е и всеки един от вас на Земята, с много страни и черти, особености, специфики, образи и лица. Всяко едно уникално, неповторимо, различно. Кое ни помага да се приемем, да се харесаме, да се обикнем, да си простим? Преминаването на по-високо ниво на съзнание. Там, където няма критики, осъждане, нападки. Има разбиране, яснота за причинно-следствията и съчувствие, емпатия дори, което е способността да влезеш в кожата на другия, да се поставиш на негово място, да походиш в неговите обувки, на ушким. Това ниво на съзнание е високо, защото човекът е израснал до там, да може смело да погледне сам себе си, в своята цялостност, минуси и плюсове, възходи и падения. На това ниво човекът не отрича очевадното, но и не се самобичува в пристъп на вина за своите прозряни слабости и недостатъци. Човекът се е обикнал до толкова, че да приеме, че на това ниво на еволюцията той е този образ и подобие на собственото си съвършенство и да поиска да постигне своето по-висше изразяване, пресъздаване и представяне. Един от признаците за квантов скок на съзнанието и здравословно управление на егото е именно чувството за хумор. Не се ядосваш на себе си, не се самообиждаш, самонараняваш, самонаказваш, нито пък си затваряш очите за това, което не ти е приятно и удобно да си признаеш. Пред самия себе си дори. Това, което преди те ядосвал, разплаквал или обиждал, сега те кара да се смееш с глас. Грешките ти и самият ти, докато правиш грешките си, ти се струват комични и смешни. Тук не говорим за фатални грешки, в които са пострадали други хора. Чувството за хумор показва, че сте преминали отвъд, където вината се е превърнала в прошка, осъждането в приемане, обвиненията в разбиране, отчаянието в вяра и убеденост, че какъвто и да си бил вчера, днес, утре ти ще бъдеш по-добра своя версия. Ще си изкачил още едно стъпало по пътя, което ти дава широта, лекота, глобален поглед и мащабност във виждането на самия себе си, във времето и пространството. Успех, смеещи се божества. Относно фаталните грешки. Един минус се заличава с много плюсове. Ако си взел, трябва да дадеш. Ако си заробвал, трябва да служиш. Ако си мразел, трябва да обичаш. Ако си пренебрегвал, трябва да дадеш признание. Ако си забравил, трябва да си спомниш. Ако си в съня, да се събудиш. Ако си се загубил, да се намериш. Да се приемеш такъв, какъвто си, работейки върху това, да изненадваш себе си в прогресия всеки ден. Светли същества, копнеещи сега, да бъдете тези божества, които обичат себе си така, че се забавляват в таз игра, наречена еволюция и самоусъвършенстване.
и трудът да е забава и удоволствие, без мъка, без потиснатост. Ако нещо не ви носи радост и удоволствие, удовлетворение, значи или то не е за вас, или вие не сте за него. Благодаря ви, любящи.